Смъртта на Алексей Навални и съмненията, че е станал жертва на режима в Кремъл, доминират в реакциите на световните лидери. Сега от френската столица Париж ще включа Геннадий Гудков, бивш депутат в Руската дума, един от критиците на Владимир Путин. В предвода ще ни помага Цветан Канакова. Здравейте, господин Гудков. Вярвам, че се чуваме добре. Здравейте, господин Гудков. Я надеюсь, вы слышите нас хорошо. Не слышу переводчика. Не чува преводача. Така, я не слышу переводчика. Когато колегите сега би трябвало вече да чувате. Сейчас вы слышите? Сейчас я вас слышу, да. Да. Неочаквана ли беше смъртта на Алексей Навални за вас точно в този момент? Была ли для вас неожиданная смерть Алексея Навального именно в этот момент? Да, она была для да. нас шоком. Беше шок за нас. Дълго отказвахме да вярваме в това. Но когато премина този шок и когато преминахме през това състояние, разбрахме, че убийството на Навални е подготвено предварително. Бяха арестувани, той беше лишен от неговите близки. Беше преведен в най-далечния лагер в Русия. Преди това, един месец той беше укриван и никой не знаеше къде е. Мисля, че режимът тестваше това. Какво би се случило, ако нещо се случи с Навални? Мисля, че те са способни да подарят тази емоция на хората, на народа. И смятам, че те са решили да умъртвят Алексей Навални и точно това се е случило в този момент. Ние разбираме, че прес-релиза не е написан в колонията, а той е писан в Кремъл, защото това личи от формулировките и от изказа, който е използван в този прес-релиз. Когато Навални оцеля при неуспешния атентат да бъде отровен, да, той се върна в Русия. Още тогава задах въпроса, защо беше този избор на Навални. И почему, по-вашему, он выбрал вернуться в... Но рискуваше ли Кремъл да превърне от Навални в един руски Нелсън Мандела? Рисковал ли тогда Кремль превратить его в Нелсона Мандела? Они его превратили практически в Иисуса Христа сейчас. Те в Иисус Христос го превърнаха. Не в Нелсон Мандела. Я, честно говоря, был против. Честно казано, бях против той да се връща. Много пъти го предупреждавах и му казвах, че ситуацията в Русия се е изменила и че първо той трябва да види какви са събитията там, но той така реши, сам го реши. Похоже, что не было никого, кто мог бы его... И изглежда нямаше човек, който да може да го убеди в обратното. Смятам, че той се е надявал да не го арестуват. А и не е вярвал, че това може да завърши с неговото убийство. Но, както виждаме, нещата се случиха. Това беше неговия избор да се върне в Русия. Видяхте ли част от кремълската пропаганда в момента, която казва следното? Кремлевска пропаганда говори. Защо му е на Кремъл да отстранява физически човек, който се намира в затвора? Зачем какво Путину бихте ми им отговорили? Физически човека, который и так находится в тюрьме. Що ви ответили би кремлевской пропаганде? Я отвечу болгарскому зрителю. Ще отговоря на българските зрители. Путин е злобен, отмъстителен. Показва, че не може да се спре пред никакво престъпление, че е готов на всичко. И той изпраща сигнал на системата, че не се ограничава с никакви рамки, нито на закона, нито на морала, нито на етиката. Системата ще направи всичко, за да удържи властта. И това е изключително ясен сигнал за руснаците и за целия свят. Путин е най-голямото зло. Това е същество, което няма никакви човешки качества.
Те са изкоренени от него. И главната опасност е точно в това. Путин е световно зло, не е договороспособен. Путин трябва да бъде победен. Да. Последните новини от Русия са, че в момента тялото на Алексей Навални не може да бъде открито. И не може да бъде освободено. Вярно ли е, че според руските закони, затворническата администрация може да не предаде тялото на близките его тело близким родственникам и дори да запази в тайна къде той е погребан. И даже съхранить в тайне, где именно его закопали. Дори днес законите в Путинска Русия не предвиждат такъв вариант. Тялото трябва да бъде предадено на роднините, трябва да бъде погребано. Така, това изисква законодателството. Но всичко, което прави режима в момента, е извън правовата рамка. Това става днес в Русия. И за това ние разбираме всички какво искат те. Те искат да скрият следите на престъплението. Те искат да скрият, че той е държан в нечовешки условия. Това е истинска, това е бавна смърт. Затова те искат да скрият нещо, което са направили с него. Няма закон, който да позволява те да направят това, да не дадат тялото на близките за погребение. Няма такъв закон в Русия. В документалния филм за Навални, който спечели Оскар, непосредствено до Навални беше и българският журналист Христо Грозев. Там Навални използва една реплика, която е всъщност на Едмънд Бърк. Злото побеждава тогава, когато добрите хора не правят нищо. Що зло побеждае тогава, когато хорошите люди ничего не делают. Кажете ми, какви хора има в момента в Русия повече? Добри хора, които не правят нищо, или оплашени хора, които се страхуват да предприемат нещо срещу режим? Ще кажа така. Има много повече добри хора, но лошите са по-добре организирани. Това се случва, защото през 1993 година беше приета конституция, която позволява на Русия да се върне в тоталитаризма. Лошите хора са много по-малко, но те имат политическата власт. Те са създали полицейската система, имат пълните пълномощия, имат жандармска система. Това са 1,5 милиона души, които са заети в силовите структури, които се защитават от законите и извършват репресивни действия. Това е армията, създадена от Путин в нарушение и не дава на народа възможност да смени властта. Добрите хора са много, но те са под влиянието и под въздействието на тези жандармерийски власти. Имаше една снимка, на която Алексей Навални държеше един лист, на който беше написано «Аз не се страхувам». Не се страхувайте и вие. Вие обаче лично изпитвате ли страх, че дългата ръка на Кремъл ще ви достигне дори в една такава утвърдена демокрация като Франция?
Прекрасно разбираме всички рискове, свързани с путинския режим. И това не са само украинците, българите, но това е целият свят. Това е нашия професионален риск. За руската политика това означава, че ние сме готови на всичко. Готови сме да бъдем убивани, затваряни в затворите. Това е нашия осъзнат риск. Това е нашия избор осъзнат. Ние няма да се оплашим и ще се борим до край. Алексей Навални не веднъж е говорил за черния списък. Много раз Алексей Навални говорил про черния списък. На Владимир Путин и режима в Кремъл. През последните години виждаме странни инциденти, при които загиват богати руснаци, хора, които са критикували режима, или дори близки на Владимир Путин и до Кремъл. Има ли край този черен списък? Когда-нибудь закончится этот черный список? Нет, этот список будет расширяться. Той ще се разширява този списък. В него ще влизат още повече хора. На репресиите ще бъдат още по-масови, още по-жестоки. Режима няма да се спре пред нищо. И тази система ще поглъща както своите, така и чуждите. И това ще продължава до времето, до когато Путин продължава да бъде в Кремъл. Той няма да се спре. Той може да се спре само с сила. И сега казвам за българите това. Той представлява за самите българи и за Европа страхотна заплаха. Няма да има мир в света, докато режима на Путин не бъде разрушен. Нека путинският режим разбира само от сила, за това към него трябва да се прилагат същите мерки. Как виждате обаче разрушаването на този режим? Владимир Путин казва, ние сме ядрена държава. Откъде да дойде това разрушаване? Отвън или отвътре? Свалянето, разрушаването на режима трябва да стане отвътре, без съмнение. Вие правилно казвате, че това е огромен ядрен арсенал. И ако има външно нападение, според мен, това ще бъде лошо. Що се отнася до днес режима, как може да се свали този режим? Това трябва да е военната победа на Украина. Много дълбоко отслабване на режима на Путин трябва да има. И в същия момент да работят силите вътре в страната, които биха отстранили Путин. Да се премине към един преходен период, формиране на нова власт и Русия да се върне на демократичния път на развитие. Това е планът, който ние разбираме добре, но той е невъзможен без военната победа на Украина. И за това ние имаме една задача в момента. Да се съсредоточим изцяло, да дадем възможност на Украина да спечели тази война, да получи всякаква подкрепа, медицинска, военна. Това е планът, да дадем на Украина всички възможности да спечели войната и тогава крахът на путинския режим е неизбежен. Предполагам, че сте гледали интервюто на Путин пред Тъкър Карлсън. Кое ви направи най-силно впечатление в него и как оценявате начина, по който той оправдава агресията срещу Украина? Смятам, че Такър Карлсън нанесе голяма щета
на общественото мнение на Запад, той предостави трибуна на един палач и убиец. Той даде трибуна на един военен престъпник. Той не му зададе нито един остър въпрос. И аз смятам, че той е изпълнил определена политическа задача. На никой не би му хрумнало да взима подобно интервю от Путин. Трябва да разберете, че Путин е втория Хитлер за Европа. И да оправдава убийства, политически репресии с каквито и да било от аргументи, това не би трябвало да бъде допускано. Затова Карлсън допусна грешки. Той не трябваше да дава думата само на едната страна. И по този начин той подвежда хората, които просто наблюдават как се води борбата с това световно зло. Целият свят трябва да обедини усилията си срещу него. Това е най-важното. Защо да се вземат беззъби интервюта, които изкривяват истината и да се опитва да убеди света, особено след убийството на Навални, Путин се намира в крайна агресия, в зверска злоба. И защо тогава трябва да се дава на такъв човек трибуна, която да бъде чута в целия свят? Да. Путин е главният виновник за световната катастрофа в момента. Тук да вметна само, че Тъкър Карлсън, независимо от двучасовия си разговор с Владимир Путин, не му зададе нито един въпрос, свързан с Алексей Навални. Но това е само бележка. Последен въпрос, господин Гудков. След месец се провеждат президентските избори в Русия. Ако може да се говори за избори в такава ситуация. Там Путин ще се състезава с представителя на комунистическата партия Николай Харитонов. Наследника на Жириновски в либерал-демократическата партия Леонид Слуцки. И Владислав Даванков от новите хора. Що за избор имат руснаците между тези кандидати? И вие ще гласувате. Руснаците нямат избор. Никакъв. Това са кандидати на една и съща партия. Партията на войната. На хората, които помагат на Путин да създадат видимост. Михаил Ходорковски вече призова руснаците да отидат в 12 часа в местата, където се гласува, но да пишат на бюлетините името на Алексей Навални. Благодаря ви за въпроса. Искам да се обърна към българите, към българските политици и към българската държава. Ние ви молим да не признавате криминалния престъпник, защото тези избори ще бъдат фалшифицирани. И ви молим да не признавате резултатите от тези избори. Путин е враг на Русия, враг на България. И непризнаването на тези избори за него ще има вътрешни последствия и това ще спомогне за отслабване на режима в близкото бъдеще. И това непризнаване ще бъде важен сигнал, че Путин вече не е добре приет в света. Ще бъде много важен този морален и етичен жест от страна на българския народ. Да не се признават резултатите от изборите. Благодаря ви, господин Гудков. Рядко завършвам разговорите си с един призив. Пазете се! Благодаря за отделеното време. Геннадий Гудков, бивши депутат от Руската дума. Ние продължаваме нататък. Ето как.
Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването ще видите. Когато всички търсят истината, някои я намират във виното. Ръководството на винената партия. Анатомия на паралелната власт. Наръчник за разграждане. Бившият председател на ДАНС Цветлин Йовчев.